Защото хората искат да чуят благовестието. Не го ще имаме да покажем нашия пастор, голямата работа, но си имаме просто това благовестие да достигне по всяко сърце. Аз винаги съм казал, че единственото нещо, което може да трансформира един човек, един християнски живот, това е благовестието. И мога да го кажа с отворено сърце, че в много голяма част от църквите благовестието не се проповядва. С открито сърце мога да го кажа. Да. И аз ще говоря, тази сутрин станах и много стихове съм свалил. Не знам дали ще ми стигне времето, но вярвам да обясня нещата по най-простия начин. Нали? Да стане ясно всичко това, което благовестието обяснява. Нали? Защото голяма част от християните живеят един объркан християнски живот. Така ли? Макар че говоря и за тебе, който си тук тази сутрин, да чуваш това благовестие, всяка седмица да го чуваш, да си тук на това място. Ако само сме слушатели, но не го живееш всичко това, което го чуваш, то няма сила. Казва, благовестието е сила за спасение на всеки, който слуша. Не, който вярва. Вярата е действие, вярата е живот. Това трябва да го знаеш. Християнството стана един много неразбран модел за хората. Да ви кажа ли християнството какво е? Колко хора знаят християнството какво е? Минки? Пистател. Християнството е Христос. Изчуй го. Християнството е Христос да бъде за тебе. Ясно очертан и то като разпнат. Това е християнството. Християнството не е да дойдеш неделния ден или четвъртък, да кажеш твоята нуждичка или ситуацията, в която ти се намираш и Бог да извърши работата си с тебе, да изяви себе си, да снабди нуждата ти и след това да кажеш, Господи, ми трябва до следващия път, когато имам следващата нужда. Това не е християнство. Айде да чета един стих. Не знам, вярвам да ми стигне времето, винаги ми е стигало времето, защото винаги съм, искам на време да свършим, ако е нужно следващия път, пак ще продължим върху това, но искам да няма нещо, което да не ти е ясно. Вижте как се казва Галатяни, 3 глава, от 1 стих. О, неразумни галатяни! Кой ви омая? Има преводи, които казват, кой ви омагьоса? Пред чиито очи Исус Христос беше ясно изобразен, като разпнат. Искам да науча от вас само едно нещо, казвам. Само едно нещо искам да науча от вас. Не искам да науча нищо друго, но искам да науча едно нещо от вас. Чрез дела, изискане от духа, чрез дела ли получихте духа или чрез слушане с вяра? Чрез слушане с вяра. Така, окей. Всичко това, което ние сме придобили и всичко това, което ние имаме, нещо казва, заслужихте ли? Нещо направил ли си, за да го получиш? Някой нещо направил ли е, за да получи нещо? Това обяснява Павел към Галатийската църква. И казва, но какво направихме ние? Ние само повярвахме и го получихме. Така ли?
получихме го. Обаче искам аз да се спра по-горния стих, първия стих, който казва: неразумни галатяни, кой ви омагьоса, пред чиито очи Исус Христос е бил ясно очертан и то като разпънат. Сега, айде да обясня нещо, което искам да го разбере църквата. Ти имаш ли ясното очертание, ясното изображение? Някой изобразил ли ти е Христос ясно и то като разпнат? Имаш ли тая картина, ясната картина, да видиш тая картина ясно изобразена в твоя живот, да кажеш: това е Христос, това направи Христос за мене. Ясно очертан ли е Христос за тебе? Или Христос е очертан по такъв начин: имам нужда, Той я снабдява. Тук нещо се е случило. Колко хора сме тук? Песента пяхме: достойния е Той, вечно любения е Той. Така ли? Но продължава нататък. Как продължава? Отдай хвала на Него, на Исус великия. Той е всичко. И освен това, освен че те обича, Той те е облякал с Неговата си праведност. Ти нямаш твоя праведност. Какво праведност имаш ти? Какво достоинство или каква заслуга имаш ти или аз? Аз не мога да си представя Христос, живота без Христос. Ти представяш ли си? Живота без Христос. Не знам какъв бил Той, животът ми. Ай ще ви чета стихове, защото доста стихове съм чел. Но искам да видиш тази картина, Христос да бъде изобразен, да имаш ясна картина за всичко това, което Той е направил заради тебе. Нямаш ли ясната картина? Твоето християнство е омагьосано. Точно това обяснява Павел. Вие казвате омагьосани. Кой ви омагьоса? Аз по-много ще обясня малко за тия неща, за омагьосането. Защото, айде после ще го говоря това. Ай чуй. Римляни 1:16-17 казва: не се срамувам от благовестието. Не се срамувам от благовестието. Защото казва, то е сила Божия за спасение на всеки, който вярва. Първо на един, после за гърка, нали? И така нататък. Защото благовестието, какво прави това благовестие, бе, хора? Какво прави това благовестие? Искам да се влюбиш в това благовестие, да вярваш в това благовестие. Като казваме кое е благовестието? Кое е благовестието? Кой? Христос е благовестието! Христос е благовестието! И всичко това, което Той е направил лично заради тебе. Христос! Ти трябва да гориш, ти трябва мястото да не те държи място за това, за всичко това, което Той е направил заради тебе. Сутрин събуждаше: имаме служение, пак съм там. Защо си тук? За да бъде издигнат Той, за да бъде прославен Той. Оня ми даде откровение Святия Дух да видя нещо. Ще спра само за момент. Отклонявам се от всички тия неща, но искам да ти покажа една картина, която искаш. Искам да я видиш ти тази сутрин. Това, което аз съм видял. Видях го в петък. Докато се молих за един болен в болницата, докато се молим, отидах в болницата, приеха в болницата и отидах в болницата, за да го приема. Но докато се молихме, чуй го, докато се молихме, чух молитва на сестричката, как се молеше, и каза: Боже, нека бъде за прослава Твоя, да се прослави, да
бъде изцелен, за да може хората в Аликанте да чуят за това, което ти си направил. Окей. Съгласни сте с това? Всички говорим, ако ти изцелиш този, така ще се разчуе името ти и ще се прослави името на Бога, така ли? Бог не се нуждава да прослави, иска да научиш това нещо. Той самия е славен. Ало! Чуваш ли ме тази сутрин? Искам църквата да се събуди, защото казва: о, неразумни галатяни, кой ви умая? Пред чиито очи Исус Христос е бил ясно очертан. И то казва, като разпънат. Каква по-ясна картина искаш от тази? И хората: Господи, моля те, ако ти изцелиш, направи чудо, Господи, за да се прославиш. Бог не се нуждава в слава. Той самия е славата. Но Бог го прави заради всеки един от вас, защото обича всеки един от вас. Бог изявява себе си и показва себе си колко огромна любов има към всеки един от нас. Трябва да жадуваш, да имаш тая глад и жажда, да имаш желание да правиш нещо за Бога. Колко хора имат желание да правят нещо за Бога? Всички казват, как Павел казва: желание, вика, за добро имам, но не и сила, вика, да я върша. Всички имаме желание. Колко са се прибрали с нощи единицата? Може ли толкова ли? Единицата се прибрали. Слава на Исус. И сутринта стана храм, и Святия Дух точно това ме улесни. И влязах, свалих ги, всичките стихове ги свалих, за да може Христос да бъде ясно очертан в вашия живот. Аз ще четеме надолу, ще четеме. Ще ви докарам спокойно. Искам да разбирате същността на това, което Христос направи за тебе. Да бъде изобразен. Да разбираш тази велика жертва, тази велика победа. И стръкнали ми пастори и не знам си какво, съжалявам, че говоря така, разчупват проклятия. Разчупваме всяко проклятие в името на Исус. И Христос нищо не е направил. Не си е свършил работа Христос. Христос не си е свършил работа. Ало, колко хора ме чуват тази сутрин? Искам църквата просто да отвори очите и да не бъде омагьосан. Това описва Павел. Кой ви омагьоса вас? Кой ви омагьоса вас? Пред чиито очи Исус Христос е бил ясно очертан. Не разбирате ли, казва, че Христос си свърши работа? С една дума. Казва: свърши се. Коя е думата, която означава телестай? Кай? Не можеш нито да добавиш нещо върху това. Защото когато Бог прави нещо, Той го прави по съвършен начин. Казва: и Бог видя, че всичко беше добро. Но след това каза: твърде добро. Някой да е добавил на всичко това, което е направил Господ. Обяснете ли църква? До всеки детайл Бог е направил съвършено всичко. Сутринта рано слънцето изгрява, без да закъснява. Закъсняло ли е слънцето някога? Луната закъсняла ли е да дава вечерта? Звездите закъснали са да светят. Дъжда идва на времето си. Всяко нещо Бог го е направил по съвършен начин. Но най-съвършеното нещо, което е направил, това си ти самият. Така ли е, Павле? Най-съвършеното нещо. Но ти ли цениш това, което си самият дори ти?
Това е твоята телесна скиния, бе. Описва Библията, че знаете ли какво означава скиния? Има преводи, къде казват твоята духовна къща. Това е твоята къща. Това не си ти. Това не съм аз. Виж, ти виждаш това, но аз не съм това. Това е моята къща. Аз къде живея, бе? Павле, ти знаеш къде живея? Санта Лушия, номер 8. Това аз не съм къщата, аз не съм. Кой съм аз? Този, който живее вътре. Аз къщата ли съм? Питам ли? Ти това ли си, бе? Ишко? Ти това ли си? Ела, тук. Ти мислите ли, че вие сте това? Колко внимание обръщате на тази скиния и на тази външност? Осъзнаваме го, знаете ли кога? Когато сме в трудно положение и казваме, какво правим ние? Как така се обръщаме? Искам да го кажа много, не плаша никого. Искам да ви кажа, че Бог ще намери начин как да докара хората си. Той не може да остави църквата. Тук е пролята жертва. Не може там да има разпуснат живот. Или си с Бога, дори по-долу ще го чета. Казва, вие сте от баща дявола. Защо съм от баща дявола? Защото казва, вършите делата на баща си. Вие не сте от бащата дявола, бе, хора. Защо трябва да вършите делата на дявола? Питам. Знаете ли защо ви говоря тия неща? За да може църквата да свети по начина, по който той ни е направен. Вие сте град поставен на хълм, който не се укрива. Знаете ли какво означава не се укрива? Светът ви вижда. Вижда действията ви, вижда всичко това, което вие правите. И ако ние не съобразяваме Христос, като ясно очертан в нашия живот, ало? Слава? Чуй! Ето ли ще го казва? Първо Коринтяни, първа глава от 18 до 24 си. Защото Словото на кръста е глупост за онези, които погиват. Тях не ги интересува това, което Христос е направил на кръста. Светът не го интересува. Но казва, виж, които погиват. А за нас, които се спасяваме, е Божия сила. Защото е писано, ще погубя мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще осуетя. Къде е мъдрият? Къде е книжникът? Къде е философът на този век? На този век. Тук говори за света на този век. Не е ли обърнал Бог мъдростта на света в глупост? Представяш ли си какво описва Павел в Коринф? Той говори за Коринфската църква. Бог взе най-простите неща. С най-простите неща той показа, че светът направи едно глупаво нещо, но за света застрани всички мъдреци с едно глупаво нещо. Защото словото на кръста за тях е безумие. Глупост е това, което се е случило. Не го разбират, нямат яснота за това, което Исус направи. Чуй, 2 Коринтяни 11:3-4. Но боя се да не би както Ева. Искам да чуеш това. Колко хора са тук тази? Дигни ръката си. Ако си тук, ако не си тук, не дигни ръката си. Тук съм, брат. Но боя се, казва, да не би както Ева беше измамена от хитростта на змията, така и вашето умо е да се отклонят от простотата и чистотата, чистата преданост към Христос. Ало, чуваш ли ме? Ти отклоняваш се
Пасторе нощно, моля те, не съм чул, моля те, малко така, я го прочети още един път. Сега ще го прочета още. Искате ли? Искате, знам, защото не разбрахте. Гледай ми така. Но боя се, казва Павел, бои се. Защо? Защо ние като служители се боим за вас? Та вие кои сте за мен да се боява за вас? Пример, нали, по-човешки ви говоря. Вие сте ценни за нас, хора. Ние ден и нощи, ние мислиме за вас. Бог предаде душите в нашите ръце. Искам да видиш това нещо. Чуй, но боя се да не би, както Ева беше измамена от хитростта на змията. Много хитра змията. Когато говориш за змия, става въпрос за дявола. Не го разбираш. Така и вашите умове да се отклонят от простото и чисто преданост към Христос. Защото ако някой дойде и проповядва Исус, друг Исус, проповядва друг Исус, освен този, когото ние проповядваме, или ако приемете различен дух от този, който сте приели, или различно Евангелие от това, което сте приели, много лесно го търпите. Аз пляскам само. За какво иска да кажа, че много лесно го търпите? Ако на църквите и на хората, нали, им се говори, ние сме грешни, че се страшно. Да, Господи, че се посекрета на Исус. Хората го вярват и го приемат. Ако казват, че нещо друго е лоши неща, ние ги приемаме лошите неща. Друго е благовестие, ние го приемаме. Но когато се говори истинското благовестие, как аз ще бъда праведен? Как аз ще бъда спасен? Веднъж спасен, завинаги спасен. Мога да ти кажа, че да. Знаете защо хората не могат да го разберат? Не могат да разберат благовестието и Евангелието. Нямат сърцето на Бога, затова не го разбират. Ако е до нас, той ще греши, пък аз ще веднъж спасен, завинаги спасен. Но сърцето на Бога е по различен начин. Аз мога да го докажа на всеки един, че той е запечатан от Святия Дух. И веднага, ама така, аз значи мога да си правя какво си искам. Казва се, каква ужасна мисъл. Как можеш да помислиш това нещо? Каква ужасна мисъл! Така казвам. Защото веднага мислиме, значи, пиямайки, ще се пива, ще се прави, какво си иска, веднъж спасен, завинаги ста. Казва, как може дори да ти дойде в ума тия неща? Значи, много си върсен добра. Ало! Както някои пастори дойдат. Съжалявам, защото нямат откровение в благовестието. Алелуя! Когато Христос те новороди тебе, Той не е новородил плътта ти. Ало! Той не е новородил твоята плът. Това искам да го разбереш, защото много християни не го разбират. Той не е новородил плътта ти. Хората мислят, че новораждане. Павка. И хората мислят, това е новораждане. Нали? Като с физиономите, с жалките и молитвите, и духовните и молитви. Господи, идваме пред Тебе. И това вижда. Бог новороди тази твоя духовна натура. Бог новороди
духът ти. Бог погреба тая непокорна духовна натура, която не се покоряваше. Адам, когато умря, Бог му каза: деня, който ядеш, ще умреш. Умря ли Адам? Умря ли? Той умря духовно. Умря духовно. Какво да умреш духовно? Да нямаш връзка с Бога. Анатема. Павел каза анатема. Анатема означава отделен от Бога. Най-голямото проклятие, чуй го, е да бъдеш отделен от Бога. Исус го показа в Гециманската градина. Ако е възможно, нека ми отмине тази чаша. Не, че той не искаше да отиде на кръста. Не, че не искаше да даде. Това беше желанието му. Но той не можеше да претърпи раздялата си. Как аз ще бъда отделен от Бога, от баща си? Той никога не се е отделял. Ти искам да осъзнаеш това. Как ти искаш да се отделяш от Бога? Исус показа ясна картина какво е да бъде човек отделен от Бога. Халелуя! Айде, четете стихове, да ми помогне просто времето да вкарам тия неща. Колосяни 2:8. Внимавайте! Обърни се към някой, кажи внимавай. Я и кажи, павката е по-интересно. Внимавай. Павката и ще не е нужно да каже, само да поглеждаш жена си. Каза, защото... Извинявайте, само за момент. Внимавайте някой да не ви заплени чрез философия и празна измама, които се основават, чуй го тук, искам да го чуеш, на човешки предания и духовните сили на света, не на Библията, на света, а не на Христос. Всичко трябва да бъде основано върху Христос. Не на философията и знанието на хората, по какъвто начин и да ти говорят. Славенке, изповед. Майтате се. Не говоря, защото така говорят хората. Не знаеш, страшна работа. Да. Второ слънце. Чувайте как се казва. Второ слънце, 2 глава, 9 до 12 ще чета. Искам да ви чета стихове, за да разберете, да ви стане ясно това, което искам да ви обясня. Пришествието на беззакония ще бъде съпроводено от действието на Сатана. Тук говорите нещо. С всякаква сила, знамения и лъжливо чудо. И с всякаква нечестива измама, насочена срещу онези, които погибат. Защото са отхвърлили любовта на истината, която би ги спасила. Чуваш ли ти тази сутрин за какво ти говорят ти тази сутрин? Тук ли си? Моля се, я малко още ти пък прочита, че нещо в къла ми някъде беше, не можа да разбера за какво се случва. Ако твоя живот не приема тая истина и е съпроводена само с лъжи, вижте, пришествието на беззакония, примерно ако живееш такъв беззаконен живот, ще бъде съпроводено от действията, вика, на Сатана, с всякаква сила, знамение и лъжливо чудо и всякаква нечестива измама, насочена срещу онези, които погребват. Защо? Защо ще бъде така? Защото са отхвърлили
любовта и истината и всичко това, което Христос е направил на кръста. Която казва, би ги спасила. Поради тази причина, поради коя причина? Чуй го внимателно, искам да го чуваш. Защото коя е причината да отпаднеш от благодатта и от това, всичко това, което е направил? Да не приемеш тази велика жертва, да не приемеш всичко това, което Христос. Да си поемеш живота, да си правиш. Идваш си тук неделен ден на служба, ама окей. Чуй, казва, поради тази причина, че с една дума не са приели любовта, не са приели истината, не са приели всичко това, което е направил Христос, поради тази причина Бог ще им изпрати силно заблуждение. Чуваш ли тази сутрин? За да повярват, казва, на лъжа. Тук не говори, че дявола ще изпрати вече. Тук Бог. Защото вижда, че няма промяна в тебе. Не се променяш. Няма промяна в тебе. Казва, искаш лъжа, искаш такъв живот. Ще изпрати заблуда. Няма проблем. Заблужавай се още повече. И ще видите християни как цял живот са заблудени. Дявола ги заблуда. Не ги заблуда дявола. Той вече Бог ги прати заблуда. Брат, защо говориш ти ли си? Салава, брат. Първо Тимотей 4:1. А Духът изрично казва, че в по-късните времена някой, чуваш ли? Някой ще отстъпят от вярата, за да следват измамливи духове и учения на демони. Аз познавам хора, че в момента го правят това нещо. Момента го правят. Момента го правят. Вярват на магии, християни са, вярват на магии, на демони, на какво ли не вярват, вярват на всичко. Покоряват се, търсят някакво избавление оттам, макар че знаят истината за неговата жертва, продължават се. Второ Тимотей 3:13. Чета ви сигурно, за да може да ви докажа това, което може да се случи с всеки един. Ако не отвори широко сърцето си и не предаде ясно да бъде Исус очертан в живота ви. Халелуя! Чуе! Докато зли хора и измамници ще вървят от зло към по-лошо, мамейки и бидейки мамени. Аз съм видял християни, пък много лъжат. Обаче винаги са лъжени. Това обяснявам. Лъжат, ама и винаги са излъгани. Такъв живот живеят. Видял съм християни пред мене как крадат. Не ме видяха отзаде, че съм аз. Лъча, лъна, такива лъча. Видял съм християни с очите си, така ли? Видял съм християни как крадат пред мене. И той не ме е забелязал обаче. Страшна наука. Чуйки му Тит, 3 глава, 3 си. Защото и ние някога бяхме неразумни и непокорни, казва. Бяхме ли? Заблудени и роби, казва.
на всичките страсти и удоволствия, живеейки в злоба и завист, бивайки мразени и мразейки се един на друг. Бяхме ли такива? Бяхме ли такива? Защо продължаваме? Имаме нов живот, който е божествен, пълен с любов, пълен с благословение и изобилие. Вие ограничавате Бога. Не го ограничавайте. Чувай, ще те чете един стих, който винаги ме е докосвал. Евреи 6, 4 до 6 стих. Невъзможно е. Искам да го чуеш и да просто да мислиш върху този стих. Невъзможно е онези, които веднъж са били просветени, които са вкусили от небесния дар, видяли са чудесата и знаменията на Бога, видяли са всичко това, което Бог прави за тях, които са участвали в Святия Дух, пълни са Святия Дух, усетили са присъствието, които са вкусили от благодатта на Божието Слово и силите на идващия век, и след това са отпаднали, чуй го, отпаднали са. Не е възможно да се върнат, казва, към покаяние, защото самите те отново разпъват Божия Син и го подлагат на открит срам. Чуваш ли? Отново разпъват. Това е Евреи 6 глава, вече чета ви. Не ви чета някаква книга. Евреи 6 глава, 4 и 6 стих. Господи, ако беше Исус тук, ние, нали, нямаше да го. Вие знаете, имате ли си написано колко хора разпъват Исус всеки ден? Пиши го. Аз не говоря от себе си. Възможно ли, задай си въпроса, възможно ли аз да разпъвам Христос? Отново. И да го изложа, казва, на срам. Има ли такава вероятност да направим такава грешка, брата и сестри? Тие неща няма да ги чета, защото тук пише, нали, защото ще се появят лъжехристи, лъжепророци. Не знам, че за да измамят много неща, нали? Ще ги чета. Айде ги чета. Няма да ги такова. Нека да ги чета. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще извършват големи знамения и чудеса, за да заблудят дори избраните, ако е възможно избраните. Кой си ти? Говоря с служители. Кой си ти да не лишаваш Божият народ, да ни им даваш Господна? Кой си ти? Айде да нека ние ще разследваме и ще видим какво, нали, как е, що е всичко. Какво ще разследваш? За какво е това тяло? За какво е тая кръв? Ако някой не е дал пътта ми и не пие от кръвта ми, няма живот в себе си. Така пише Библията. Защо трябва да лишаваш хората от този живот, който Господ е дал за тия хора? Говориш за душата. Нека Бог да ни благослови. Ти, сестраненко, имаш ли брак? Не. Нямаш. Нямаш. Господно да взема, защото когато мъжът ти реши да се ожените, облади ми се,
вземеш го спомня. Добре, окей. Алелуя. Толкова глупави неща. Лишава. Каза, стига, че те не влизат в Божието царство, а и навлизащите пречат. Пречат! Лишават хората от това благовестие. Халелуя! Страшна работа. Йоан 8:44. Това го говори Исус. Казва, вие, на такива хора, знаете ли как казва Исус? Вие, казва, принадлежите на баща си дявола. На дявола. И искате да изпълнявате неговите походи. Той беше убиец от начало, отказвайки се да пази истината, защото в него няма истина. Когато лъже, говори на народния си език, защото е лъжец и е баща на лъжата. Ето дяволът точно това иска да прави. Много неща има. Спира. До тук. Аз ще ви чета само това, няма да снимам. Само да ви чета тук. Защото много, на мен ми е сладка Библията. Не знам. Деяния 8 от 9 до... Добре, ще ви чета стиховете, да ще точно. Преди това време един човек на име Симон практикуваше магьосничество. Чуваш ли? Практикуваше магьосничество в града и изумяваше жителите на Самария. Той се представяше за някой велик и всички хора от малък до най-голям внимаваха на думите му и казваха, този човек е божествена сила, наречена велика сила. Какво наричаха? Вярваха му от малък до голям и го наричаха божествена сила. Искам да чуя сега нещо, което се случва. Той се представя така. Той човек е божествена сила, наречена великата сила. Те му обърнаха голямо внимание, защото той дълго време ги беше изумявал с магьосничеството си. Това е деяние на апостолите. Да не мислиш, че чета някоя книга. Чела си тия... За първи път чувам тия неща. Тъй. Но когато повярваха на Филипа, Филип дойде и ми проповядваше благовестието. Който благовестваше за Божието царство и за Исус Христовото име, кръщаваха се мъже и жени. И чуйте сега, и самият Симон повярва, той, който правеше магии, повярва. И като се кръсти, постоянно придружаваше Филипа, тъй като гледаше, че стават знамения и велики дела. Удивяваше се, а апостолите, които бяха в Иерусалим, като чуха за Самария, била приела Божието учение, пратиха им Петър и Йоан. Някой разбира за какво се случва. Ето това трябва да се случва в църквата. Божието царство, Божието благовестие да расте. Църквата да расте. Но как? Като църквата е активна. Знаете ли защо не е активна? Защото Христос не е ясно очертан. И то като разпад. Знаете ли кога е активна църквата? Кога имаш ясна картина върху всичко, ще мога ли да я сложа аз после тази картина? Ще я сложа. Тая картина ясно ли е очертана?
Добре, бе, кажи ми какво виждаш сега в тази картина. Ай, с това свършвам. Кажи ми какво виждаш ти. Зеленина, вода, Цветя. дървета, цветя. Какво виждате? Красива природа. Окей. Какво? Завършена. Окей, супер, слава на Бога. Знаете ли какво означава ясно очертано? До всеки детайл да видиш всичко. Да не пропуснеш нищо от това, което има. О, река има, но тук има малък басейн с малък фонтан. Тук? Виж, всеки път, когато поглеждаш, нека да се вдълбочим сега в тази картина, ще видиш още колко неща ще видиш, които не си ги... Чакай сега, аз не съм да... Виж, цветя, обаче тук в края има една шатра. Значи, много хубава е сестра Милена. Ела, доближи се. Ела. Добре, ела. Що нарочно ела сега? Ела по-наблизо. Ела по-наблизо. Да видиш тази. Хора, не виждате ли, че отдалече не може да видиш тази ясна картина? Трябва да се приближим преди. За да видиш всичко, ти трябва да се доближиш, за да можеш да видиш ясното очертание на всичко това, което е очертано в тази картина. Павел за това дава този израз. Халелуя! Нека да бъде Христос изобразен във вашите животи, като ясно очертано. Не искам казва, чакай само да се върна назад. Сега ще ви... Добре? Окей. Връщам се от началото. Искам, казва, да науча от вас само едно нещо. Едно нещо. Не искам нито 2, нито 3, нито 4. Нищо не искам, само едно нещо искам да науча. Нещо някой направи ли, за да бъде прощен, за да бъде изцелен, за да бъде спасен? Нещо някой направи ли? Това само искам да... Има една дума, която дава отговор на всичко. Не. Бог го извърши. Той го направи заради тебе. И го завърши до съвършен начин. До всеки детайл. Без да добавиш нищо върху това, което е направил. И служители ми тръгват, разчупвам колатото, разчупвам се колатото. Всяко проклятие! Исто! Разчупваме! И хората, алелуя! Тръгне до Исус! Исус нищо не си е свършил работа. Чуваш ли? Все едно Исус на кръста, той там на изко проклятията, той там не можа да ги разчупи. И сега идва пастор Мишо да ги разчупи. Там с крак. Представете ли си? Много е глупаво, бе, брата. Много е глупаво и затова Павел нарича неразумни галатяни. Галатия е била в Турция. Били са турци, но са приели вярата, галатяните. Ако не знаете галатийските са. Защото аз съм видял по-надолу, че това е Турция, така пише, че е Турция. Алелуя. Хайде, дайте слава на Бога. За неговото велико дело и бъдете разумни. Слава на Бога. Алелуя. Амин. Добре, може да се даде слава.